И още се чудиме какво е еротика. Що гледам, бе? Да, ръцете ти бяха страни. Нещо не се получава хич. Без камери, ако може по-добре, защото много ни е срам. Контракцията на девственика. Това е еротичен танц, ужас. Направо не знам какво ще правим. Извинявам. Опасна работа еротика. Много синини, много чудо. И сигурно Памбус пак ще каже, че играем гимнастическа еротика. Ще му се ядосам на Памбус. Един еротичен танц за него. Дами и господа, еротичен танц ще изпълнят Бянка Панова и Светослав Василев! Пламени в ночи, я зажгу тебя. Только не молчи, только не молчи. Млечного пути вечной ночи. Только для тебя, только для тебя, только для тебя. Господин Агапил, благодаря за аплодисментите. Госпожо Раева, госпожо Маринова, няма как да не стартирам с вас, когато става въпрос за Бянка Панова. Вие сте гледали Бянка Панова на много първенства и не само. Познавате ли тази Бянка Панова? Значи, понеже беше за мен танца... въпросът ми е към дамите. Моля ви, господин Агапил. Понеже беше за мен танца, ще почна да говоря. Благодаря ми, че ми позволи. Благодаря. Значи, Бянка, аз ти казах и на второто или трето предаване. Значи, максимум за мен, когато ако ти давам десятка, значи ти трябва да надсуваш за 20-тачка. Аз ти го казах това нещо. А днеска беше повече от 20-тачка. Не знам как малък се намали се. Благодаря. Господин Агапил, знам, но все пак зададохме въпрос към дамите. Наистина, защото питахме дали те са виждали тази Бянка Панова. Пак ли ще ме прекъснеш? Да. Добре, после ще говоря. Да, наистина, много сериозно. Да почваме поред тогава. Това беше най-неочакваната Бянка, аз съм сигурна, за всеки един човек, който е наблюдавал в това шоу и за тези, които си я спомнят от преди години. Това беше най-силната хореография и това беше за мен най-еротичният танц. С много въображение, великолепно изпълнение. Бянка и Светослав, вие сте богатство за това шоу. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Раева. Аз направо съм във възторг. Първо искам да видя и да кажа, тук някъде трябва да има мъжи. Шавдаре, какво си направил с това момиче? Да, ето го там. Това, което видях, просто наистина е
Това е последното, което очаквах. Първо, Бянки, спри да говориш за твоята скромност. Тук не видяхме никаква скромност. Всичко друго може да си, но не е скромна. Трябва да се връщам вкъщи след пак. Това става... то цяла България те видя, представям. Така че за Чавдар вече... Това беше изключително. Направо беше убийствено. Невероятен танц. Това беше някаква тантра йога. Беше нещо невероятно. Толкова еротично, толкова секси, в същото време толкова и духовно, толкова... Всичко беше. Това е изключителен танц. Той излиза извън пределите на това шоу. Уникално. Аз такова жури... Уникално. Може ли аз да кажа нещо? Значи, трудно ни беше определено. От всяка една гледна точка. Няма кой да ти повярва вече, че ти е било трудно. Но за всяко движение от хореографията се питах как ти би била в този танц и как ти би го изпълнила. А за памбус мога да кажа, ами това сме ние гимнастичките. Господин Агапил, тъй като... Благодаря, госпожо Марина, госпожо Радо. Господин Агапил, тъй като в началото аз наистина се обърнах към двете дами, защото те имат история с Бянка Панова. Сега вече ви слушам с цялото си сърце. Добре. Окей, значи това, което каза начало, важи сега. Иначе днеска наистина не видяхме гимнастика, видяхме еротичен, истински еротичен танц, много хубаво изпълнено. Хореографията ви беше уникална и наистина беше най-прекрасното нещо, което сме виждали тази вечер и на всичките предавания, които са били на еротични танци, така като жури. Това беше много уникално представление, така че ви благодаря за това шоу, което направихте и аз и всичките, и цялата публика. Благодаря. Благодаря на журито. Вие нещо да искате още да кажете на тях? Не, благодаря. Отивате при еротичната Елена. Елена, честит рожден ден. Как е при теб? Директно от нощния клуб се включваме. Бянка много успешно успя да ни заблуди в нейната срамежливост. Ако това е срамежливата еротика на Бянка, каква ще е другата? Кажи ми. Аз си мислех друго и предлагам на продуцентите. Браво! Имам. Браво! Бянка я помня като млада, когато гостувах, а те се събираха за да играят. Може би и тя си спомня, с една китара ги веселях. Но сега ще кажа отново нещо сериозно, всички очакват смях. Аз предлагам на продуцентите на Dancing Stars да филмират този ваш еротичен танц, да го пуснат като клип, да напишат отдолу страст и съм сигурен, че колегата Ричард Гир, който танцува в филма Чикаго, ще завиди на Светлю за партньорството на Бянка и за този професионален еротичен танц. Поздравявам. Също и съпруга и ще завиди, сигурно съм. Сега нека да чуем оценката на журито. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Господин Агапио. 10! Госпожо Раева. 30! Вашия сбор е 30! Наистина първо място на този момент. Явно много добре си успяла да заблудиш публиката, защото аз съм свидетел на твоето огромно притеснение във връзка с този танц. Не знам дали идва от Светослав, ти ще ми кажеш. Ами не, Светло само ми помагаше и всъщност много бях притеснена, защото ако някога някой ми беше казал, че ще се облека по този начин и че ще играе еротичен танц, нямаше да повярвам никога. Питаш ли ме, че всяка вечер така трябва да се обличам? Няма значение. Хайде сега, гласувайте за това невероятно облекло и това невероятно тяло на Бянка и Светослав, който се е обвързал в някакви бинтове и не знам какво още, с СМС или обаждане на 15305 за всички, ама всички мобилни оператори и на 0900 55 305 за фиксираните абонати. Митко, идвам с такова облекло.